Здравейте ви, Бог с вас, Александър до Децер, ме са 9 и това е епизод номер 7 или 6, не се спомням точно, 7. Да, тук с колата репорта не смисъл да я показвам, но да ви покажа. Направо ще скочим в следващата игра срещу Blackpool. Тук виждаме, че Къртис Дейвис се връща в нашия състав и ще можем да го използваме срещу Blackpool. Тук този матч срещу Blackpool е доста важен, тъй като за купата всички наши матчове са важни, защото аз искам така ние да прогресираме доста по-напред и естествено да вземем възможно най-много пари. Дани Мърфи също се е върнал, така че играем в възможно най-добрия състав, който можем да играем. И това е страхотно. Дъждовно време, 8 часа, Дерек Милборо отново, късмета е наш, винаги той не съдя и нека видим какво ще се случи. Да, тук нямам интернет в момента, не знам кога ще бъде качен този клип, но не знам защо нещо ми се бъгна компа. Не, че просто не съм се платил. Не се притеснявайте, аз съм се го платил, обаче просто скапаните програми тук нещо стана и нямам нет и ще пробвам да го оправя тази вечер. Но най-вероятно този клип ще бъде качен сряда, четвъртък, най-късно четвъртък, сряда със сигурност. Секунда. Не, няма да отварям аз устата. Да, века че ли не чува. Тук се поздравят. И почваме по времето, резултат 0-0. Натиснахме ги, удара няколко, но голове нямаше и така не падаха. Вижте, тук удар на Мартинес, но не става, не падат голове. И сега ще видим втората. И вие тук правя две смени, изкарвам Дейвис и Тети, вкарвам Спектър и Гомис. Малко резервата да поигра. Да. Не знам какво стана тук, лагнали и какво стана, не можа да разбера. Тук вратаря ми подаде и Мартинес просто няма как да изпусне така позиция. И все пак точно това стана след като ви показах смените. И тук матча завърша страхотен гол. 1-0, единствен гол, не ни трябва повече. Достатъчен ни беше този гол, за да победим. Най-добрия матч за Риджо, естествено, много добър. Никой не успяга да не представям и видим се какво ще. Изправяме се срещу моят така първи отбор, с който започвам в 2012 Лиц. Да, замислих се просто. И сега ще видим какъв ще е резултата. Дали сега съм с по-добър или съм с по-слаб. Матч от английската Empower Championship. Бирмингъм Сити срещу Лийдс Юнайтед. Сити срещу Юнайтед. Аз естествено съм с Сити. Да. Бирмингъм Сити, Лийдс Юнайтед. Тети. Повечето пъти... извините ми. Поздравях се. Повечето пъти ние започваме с еднакви състави, но няма как просто. Мъч играе за тях. 13 номер играе. Той е наш играч, в смисъл ние го от нас отиде там и така тъпичко, но все пак няма как, просто трябваха ни пари, пък той и без това нямаше да се фитне в състава. Лятото, може би, когато се върне Нейтан Редмонд, ще пробваме да го продадем и ще вземем пари. Какъв красив гол! Може би за вас да не е красив, но за мен наистина е много красив. Да, може би, защото все пак това е моя виртуал про, но много красиво изпълнение, просто не знам, така, опитах се, каквото стана, казах си, тук сега ще пробвам финт, направих тук един финт, тук още един страхотен вътрешен фалци, какъв гол. И по времето 1-0 с страхотният, според мен, един от доста така красивите ми голове с моят виртуал про финт, един финт, втори и страхотен гол. Просто прекрасното, виждате, въртя го, много хубав финт, ще ми се така повечко. Тук града оцелихте, но това е значение. И да видим сега второто по време, да видим първия как е. Първия беше, забравях кои бяха първи и да видим как ще завърши второто. Тук най-вероятно не сте ви дали гола, тъй като събравих с някаква центрирана Балсижур и Оливер Жиро засича с глава. 2-0, 2-0, страхотен матч, 2-0, Терзиев, Жиро.
прекрасен матч, много добър матч за Терзиев. Според той даже може би Man of the Match да получи. Да, точно така. Но много добър матч, наистина доста добри пробиви в крилото и да. Декември ще симулейт на тези два матча. След това на всеки крайен епизод ще ви показвам класирането и склад репорта, тъй като това са според мен даже двете най-важни неща. 4 мача на епизод ще играем, няма значение дали са Нейтан Редмонд. Видяхте ли кой показаха? Road News, ето го. Expand Story. Most attributes was born with the national has been sent to rather some high profile scouts and coaches were really fast. Followed vesting, they just had the future his memory. Да, той е наш. Нейтан Редмонд е наш. Под найем обаче. В Гьонхам точно така там играеше, значи точно. Аз затова се сещам, че беше някакъв китайски двор, но не мога да се сетя. Ако знаете, този играч Шейн Лонг, той е бивш играч на Рейдинг, също той е от школата на Рейдинг и по принцип там е израснал и така доста яки мачове има. Ако погледнете даже миналата година плейофите, тъй като и там играха тези Рейдинг и той даже доста помогна, вкара даже 1-2 гола, но все пак Слонзи мисля, че ги отстраниха и така Слонзи се класираха. Лестър Сити, Бирмингъм, с 5 точки сме пред Уест Хем и с 4 точки пред Лестър. Абе, със сигурност, защото с 10 точки сме пред Кристал Палас, ще си останем най-вероятно в таковата зимата, ще зазимуваме това 20 декември. Ще си зазимуваме на първата или втората позиция. Секунда. Значи тези ги няма. Ами аз тези двата мача, освен и сега да ги... Всъщност този ще го скипне, той най-вероятно ще дойде трансферния период. И да. Ще предложите играчи, искам да предложите играчи. Никой няма да купувам без ваше разрешение. И другия епизод ще е такъв специален за... Даже той и този Донкастър ще го симулейт. Много стават мачовете, но какво се прави? Те без 316 тези. Няма смисъл. Шарп, този е много добър. Шарп. Нападатели им. Гъл на Балси Жур и черен картон за Букали. Знаех си, видях. Кръци десно се е върнал. 31 точно, Гафър. I'd like to sit out of the next game. Всъщност не. Значи ние сме първи. Това е просто перфектно. Искам да видя само, че кой е голмайсторите там при Player Statistics. Сордел. Балсежур с 13 гола. О, мили боже. Много добър сезон за Балсежур. Мартинес е с 9. Не си видях още един наш, но значи съм забъркал. Руни с 8. Боже господи. Искам да видя Жиро нещо не се представя добре. Но това няма значение. Важното е, че върши доста работа. В смисъл, когато аз игра с него, той играе много добре. И Александър Тети 74 евро. Страхотно. Динал е с принципи с 2. Че той си имаше 88. И Моргаро Гомис. Той спич доста е дигнал. Доста. Бе, тези играчи, вижте сега какво ще ви кажа. Когато можете, значи това е един съвет от мен. Просто не, че много съм голям разбирач на FIFA, нали, АУ. Обаче просто искам да ви кажа, че колкото имате възможност, пускайте тези играчи, които са резерви. Малко или много, те да изиграят 2 мача през сега сезон, те ще дигнат едно оверал вече. 100%. Пускайте ги те така, когато имате възможност, нали, това ви казвам. Пускайте ги, те играят много добре. Те, когато по принцип такова не го пускаш този пич, примерно доста време, той се надъхва, разбираш. Аз поне така мисля. И така продавате ги по-късно, примерно тези, които не ви трябва сега. Сега примерно, да не казвам голям номер. Зимата може би ще се разделя с някои от моите футболисти. Като например... Ето сега да не казвам, айде пак много, защото все пак много резерви имам. Погледнете колко много резерви.
Може би Велспрат ще напусне. Джервис, защото нападателите ми са достатъчно рядко да се контузият нападателите. И да, така. Бътланд ще го оставя. Хубинс може би ще го дам под найем малко да натрупа опит момчето. Редмонд, ето виждате го. Погледнете каква машина. Това е просто звяр този. Разбирате ли? Много добър. 4 звезди. Уейкфута му е 4 на 17 години е. Това е просто един играч, който съм сигурен, че до година или по-до година ще му вземат много пари. И Бен Фостър се очаква да се върне. Керос, той Асанте, клас е Асанте, той също е много добър. Сега ще ви покажа. 80, 92 agility и стрента му е 78. Той е един просто перфектен нападател. Разбирате ли? Това е трябва за един нападател. Айде да погледнем финишинга. Ето, финишинг 64. Да не се представя, той ще се дигне. Най-много финиш от много отбор има, естествено, ето, коч, 84. Той от всякъде му да е вкара това. Оливие Жиро. И да, благодаря, че гледахте. Това беше. Значи казвам ви, сега предлагайте играчи, аз ще продам. Вие предложете, аз ще си ги запиша и когато дойде тук ще продам и ако евентуално продам тези, ще пробвам да купя тези играчи, които вие ми казахте. Значи, търсете позиция, ето погледнете позициите и по принцип най-много ми трябва ляв бек, разбирате ли? Ляв бек. Но Деси Халф също мога да взема, но по принцип бих искал Терзиев да си остане. Но пък може и да вземем и друг, така че Бълк на 81 страхотно. Това е 4 Star Skills. И така, пък вече ако вие решите, нали, примерно, може, каквито искате играчи, казвайте, бе. Гледайте обаче, примерно, ако ще казвате за позицията, ето погледнете става. Виждате го, нали? И изберете, примерно, Мърфи, примерно, където 70, вземете някакъв, примерно, 72. Ако пък искате, примерно, да сменя Риджуел или Ибанес, примерно, той и искам да вземете защитник да им кажете над 73. Разбирате ли, искам да купим по-добре от тези. Добре, значи, много ви благодаря на всички тези, които са гледали и до нови срещи.